Здравейте, колеги! Записвам това видео във връзка с проблем, с който се сблъскахме в края на предишното, а именно липсата на фреймшифт варианти. Както там видяхме, фреймшифт варианти след промяна на настройките не бяха визуализирани. Това нещо можем да го видим и тук в DBSnip 155 трака. Съответно, мутации липсват показани на нашите екрани. А както виждаме, настройките са зададени по начин, по който би следвало всички варианти, които водят до изместване в рамката на четене, да бъдат представени. Това нещо би могло да има две възможни обяснения. Първото е, че разбира се, ние нямаме подобни варианти в рамките на гена, което е нонсенс, тъй като гена е достатъчно дълъг, а и подобни варианти са били описвани неведнъж в литературата, като причинители на състоянието муковисцидоза, и втория вариант, разбира се, е някакъв проблем с настройките на самия браузър. Писах на поддръжката на UCSC, но все още отговор липсва, така че за да успеем успешно да визуализираме фреймшифт мутациите, ще се наложи да прибегнем до друг инструмент. Ако искаме да видим фреймшифт мутациите, един вариант би било да използваме геномния браузър Ensembl. Влизаме в Google, пишем Ensembl и отваряме геномния браузър, който, както виждаме, показва много общи черти с UCSC. Аналогично на ситуацията с UCSC, отново трябва първо да изберем вид, човек, и трябва да покажем съответно от какво се интересуваме. В случая при нас това е гена CFTR. Както виждаме, при Ensembl отново показва редица неща, които дават съвпадение, и виждаме, че най-доброто съвпадение е съответно човешкия ген CFTR, който излиза ето тук на първа позиция. Това е нещото, което ние търсим, затова просто цъкаме върху него. И се отваря страницата на гена CFTR. Можем да видим отново между коя и коя база се локализира. Виждаме съответно на коя версия на човешкия геном и виждаме различни данни сумаризирани за въпросния ген, както и визуална репрезентация на основните негови транскрипти. Разбира се, макар и визуалното оформление на Ensembl да е значително различно спрямо това на UCSC, до голяма степен информацията, която можем да добием тук, се припокрива с тази, която вече видяхме в предходното видео. Просто начина, по който тя е поднесена, е леко по-различен и, разбира се, употребата на единия или другия ресурс е по-скоро въпрос на лично предпочитание. Ако искаме да видим генетичните варианти в Ensembl, отиваме ето тук вляво на нашите екрани и избираме графичката генетична вариация. Като най-удобният вариант е да видим всички тези геномни мутации под формата на табличка. За целта цъкаме тук върху вариант Table и изчакваме въпросната таблица да се зареди. Както виждате, поради причината, че имаме общо 156 797 варианта във въпросния ген, техният брой е прекалено голям, за да бъдат показани под формата на детайлна таблица. Поради това, по подразбиране, Ensembl ни представя само вариантите, локализирани в екзоните на въпросния ген, като пропуска тези, които са с интронна локализация. И разбира се, може да използваме инструмента Biomart, ако искаме да извлечеме информация относно всички възможни варианти. Като тук отново можем да филтрираме вариантите и съответно по последствие. Първо, в момента са показани варианти с всякакво последствие, което ние можем да изключим, и можем да зададем да бъдат показвани само и единствено вариантите, водещи до изместване в рамката на четене, а именно фреймшифтите. Избираме Apply, за да приложим така създавания от нас филтър, и ще трябва да изчакаме един кратък период от време, за да може табличката да се апдейтне
И виждате ето тук редица фреймшифт варианти, намерени в въпросния ген. Като тяхната бройка е така доста значителна. Ще изберем един от тези варианти. Ето примерно Indel вариант, който води до изместване на рамката на четене и покрива позиция 508. Защо избираме този вариант? До някъде на случайен принцип, до някъде защото делта F508, а именно делеция на фенилаланина на 508 позиция, е най-известната мутация, асоциирана с муковисцидозата, като от порядъка на 70% от случаите в Европа всъщност са носители на въпросния вариант. Тук на същата позиция имаме мутация, която води до фреймшифт. А именно, както виждате, реално погледнато, от 3 тимина съответно се получават 2. Тук може да копираме номера на въпросната мутация и да се опитаме да я намериме в UCSC. След като дойдем тук, оставяме мутацията, по-скоро снипа и ето виждате варианта вече в UCSC. Както виждаме, той е съответно правилно класифициран като фреймшифт вариант. Виждаме и последиците от него. Защо реално погледнато виждаме и че се касае за делеция на един тимин. Ето тук. Защо при зададените първоначално от нас настройки този вариант и другите като него не биват показвани от UCSC и новния браузър, не бих могъл да ви отговоря в конкретния момент. Предполагам, че се касае за някаква грешка в настройките. Но това е начина, по който можете да намерите фреймшифт мутациите в интересуващите ви гени.